Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of patty cake with no. Здравейте всички, това е Ейбал по епизод 2 и тук аз Коян ще играм пак и говорим по скайпа с един човек. Една, май. Да, една. И Коян вече вкара, да. Вчера стоям колко беше 2,5 на играта. What? Баща ми набира. Ге, Коян дай ми господа ма би първия матч, обаче аз ще му отмъртвам втория матч. Бахче, ти ко си, каква ставаш, скоро си поставя ходечка лапта. Сериозно ли? Какво става? Липсва такова дяло. Ехо, дай я. Пак. Не, няма. Трябва да се срам. Ама. Кой скои? Коян ли е с половинките? Да. Да. Аз съм що съм с ходечките. Чай са. Много интересно къде да шутвам. Аз ще да упражнявам. Чайте да се попълзвам, да ви ако остане, но нищо не остане, да. Се си будните, да, че бъдем по ще да се получи. Давай. Ти. То си за пицака. Ако карам това, не знам. Благодаря. Добре. И такова. След ще има наказателно това. Не! Сега това се... Коя вкарах? Пак. Трябва да ми благодариш. Колко за черната си? Май. Мале. Как ще ме биш? Викане му такова. И викане му Йоан Мизрда. Давай, Коко. Трябва да направиш понтове. И това става. Чакайте се, не знам да спрете. Видно. Ако се вкара, но къснече нима. Нищо няма да вкараш. Колко дами господа, просто ме победи сега. Колко внимавай, трябва да вкараш топката, където си вкарал последно тая топка. Не ли го знаеш? Да. Очаквам аплодисменти за За това. крайния джоб ли си? Не, аз не си избрах. Той ми дай да си избера. Мари, колко... Остава! Йоане, добре си се посрал. Къде вкара Илан? Никъде за сега. Няма да я вкара. В средния джоб никога не са били силно. Не! Мария накосвам! Пак! Ударя в ъгъл. Там. Нека. Чайте да ви я покажа пола. Я с тази дед говорим в момента. Милане! Ето я. Реаген! Не! Давай, Йоане. Не! Разби. Така. Слушай. Много искаш, Илане, много искаш. Нали? Да, нали? Черната ти даде... Виж ли колко черната ти даде удариш? Я Не я удря. Не, я първо да удариш да или ако стане. Да, ще кара някоя или че тега някоя от другите. Коя вкара? Да, тя вкара.
Като Йоане. Колко ти си просто да Ultimate Pro. Да, тия беш топки ги обичам най-много. Ако сте гледали преди... Ако сте... Или ногтите. Ако сте гледали по първия ни епизод, знаете защо Калян обича толкова много белите топки. И нямам предвид тези топки. Защото не са черни. Знам. Какво правите в момента, ще разберете, че сте луди. Те, кое се прави? Добро пласиране. Не! О, на косъм. Ткане черната, Йоане. Да, бе, ще я вкарам. Се опитам да вкарам на плант. Йоло. Майко! Проработи по-добре от очакването. Мане, вчера 2 игри играх за един и същ джоб. То хубаво маса. Чао, тръгвам си. Не? Добре, на косъм. Тъй, вече 6 минути снимаме, като чуете. Сега, ако се получи плана ми, съм бога на боулинга. И на косъм. Мисля рационално. Мисля. На боулинга. С краля на боулинга. Добре. Йоани, в истинския билярд трябва наистина да се мисли, защото губиш. Да, Йоани, аз те почвам тебе. Очеш му се гледат си някакви. Давай, колко е? Сериозно ли? Но той колко ли беше? Йоани, доста стреса по Колко? Благодаря. Много си добър папа. Знам, че Оставяш Йоандо да би играч. ти си да про. Помня се, че те ще загуба. Но защо го оставяш, Дудей? Да се радва там. Ще се радвам. Аз до тях съм го била размазала. Мария, черната ми топка остана. Мария, как я вкарва ми да бия. Малите ми думали. Бач! Браво. Давай, ставай, че! О, да! Браво. Браво на тебе. Аз защо викам за Йоан? Ето за това. Гледай, аз му подарих победата. Що? Сега ако не го вкараш, не знам. Няма да го вкара. Йоане? Йоане? Ко? Цялото Трябва да го финал вкараш тук, като за- когато си вкарал предишната топка. Не е вярно, тук хищния ти. Ясно е. Тук, обаче тук не го ползват. Ако не А, не знаеш. Тук не се ползва поля, ако не знаеш. Явно въобще не си играл 8 балко. Не, Ей, играл бай. е в Аз реалния ще живот. да ги играя. Вчера Играл е. играх. Играл е в реалния живот. Ама в реалния живот трябва да се И храня. нямаме Тук такова ни... нещо. Ние тук нямаме такова нещо, сам да ти кажа и ни дай кой ще да даш тук. И на кой съм да вкараш бялата топка. Мали, от тая игра ще играем и трябва да стираме видеото. Бързай, колко. Какво? Помниш ли на мене това ми се... Колко на мене това ми се случи? Аз исках да спра да я ударям да може да се наместя по-добре. Аз вчера така 3 пъти ми се случи. Помниш ли? Да. И дами и господа, това беше втори епизод. Очаквайте и трети. До скоро от мен.